7, 6, 5, 4. We've gone from main engine to start. We get lifted, we get light, we get weightless, we set lights. We get lifted, we get light, we get weightless, we set lights. Sunday to Saturday, we fighting gravity. And if you're stuck on the ground, stop getting mad at me. Sunday to Saturday, we fighting gravity. And if you're stuck on the ground, stop getting mad at me. Go, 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 all the way, all the week, every time, time. Helium got all up in my sneakers. Tom Cruise, cruise, cruise. Top gunning in my Air Force. 111s never stop. Air walking like I'm old school skater. Tony Hawk not tripping while I'm drifting to the top. A lot of dudes say they fly, but we be more like the sky. You can watch us blowing up like it's the 4th of July. We make music all day, every day. It's just how we survive. I cannot work 9 to 5. Believe me, dude, I have tried. After one day, I get fried. Give me 2, I get 5. Some people call it a curse, but I've been blessed with this vibe. So I rise, rise, rise with my eyes to the sky. And my back always turned to the haters. We get lifted, we get light, we get weightless, we set light. We get lifted, we get light, we get weightless, we set light. Sunday to Saturday, we fighting gravity. And if you're stuck on the ground, stop getting mad at me. Sunday to Saturday, we fighting gravity. And if you're stuck on the ground, stop getting mad at me. We get lifted, we get light, we get weightless, we set light. We get lifted, we get light, we get weightless, we set light. Sunday to Saturday, we fighting gravity. And if you're stuck on the ground, stop getting mad at me. Sunday to Saturday, we fighting gravity. And if you're stuck on the ground, stop getting mad at me. Throw your hands up in the sky. And if you don't feel like it, that's cool. Somebody might have spilled a drink on you. But we can still get lifted, get light. Now throw your hands up in the sky. Cause we going up and never coming down. We're gonna make out. Don't fuck around, don't fuck up around. Don't fuck up around, don't fuck up around. Don't fuck up around, don't fuck up around. Wiesz, piaseczku i w sypiku bez na fikniesz. Жулинцы! Что-то распортика. Така, опа. Моя первый вопрос е... Каква дреха би бил косът? Ами, нашия клас според мен ще е една малка, черна рокля. На голо. Не знам дали ще е на голо. Но сме много неудобни. Никой не ни иска. В същото време всички знаем, че това е... Стилно. Най-универсалната и най-секси дрехата. И вталява. И всеки желае тайно, но повечето си го признават. Мисля, че сме точно това. Неудобни, но желани. А кой ти е най-хубавия спомен от курса? И съответно най-лоши? Най-хубавия спомен? Първият ми хубав спомен беше един от допълнителни часове, когато някакси вече настъпаше лято. Съзнавахме, че изминала една година, откакто се познаваме. И всички се бяхме събрали на тревата, бяхме се разлагали, защото спортуваме. И всъщност... А тогава бях болен от шарка. Всички се разболяха, да. А, много хубав спомен, да. Но още дете всеки момент, който сме били заедно. А какво е това, което свързва и разделя коса? Това, което го свързва.
емоцията, може би сърцата. Ние сме хора с сърца всички. А разделя? А това, което го разделя е, че сме и хора с такъв, които имат доста силен характер. Амбиции. Всеки дърпа към своето си. А кой ще роди първи? Кой ще роди първи? Ти! Сеща се за Златка, обаче... Тя е на... Там, която иска... Тя е на ескапелчета. Streisand. Тимотея! Ще ви попречи ли ни или ни помогна това, че нямахме постоянен класен през годините? По-скоро ни попречи, защото класният е човек, който трябва да обединява. Не че сме имали кой знае какви проблеми. Обаче, мисля си, че много би ни помогнал човек като Кралева или като Шопове за личните проблеми и за тези, които ни разделят. Само се усмихни сега, моля те. Оле, майко, това ще го отрежим. Така, кажи ми един забавен момент, първият момент, който се среща забавен. Някакъв забавен момент. Само тъжни. Ти смях ми се отзвен на времето. Ти как се смях? Аз се смях за това. Забавен имаше много, специално... Казах ти един да ми кажеш, не много, знам, че съм... Ами, помна веднъж. Сляхме си ние с Мирела отзад. И Надя реши да се провери плюнката, докъде ще изтърви. Да, да. Това няма да го забравя. Тя добре го прави. Никога Мирела дори не го видя, но аз просто се пръснах от смях отзад. И Ляна седя безмолвно. Артур се сплю дъвка между другото, преди това че не си няма да го видя. Себи, какво е това, което свързва и разделя класа според теб? Освен дъвката, която ви свързва с класа. Малко ще повторим, обаче това, което свързва класа е, може би, духа. Нещата, които общите желания. Да, добре. Стремежът към успех. Стирея, много се надяжда. Надюшо! Сега, първи въпрос. Кой беше? 15. Би ли пожелал детето да учи в подобен клас като нашия? Естествено, дори брат ми учи тук и много се радвам за него, защото ще стане човек. Той учи в училище, аз си говоря да учи в подобен клас като нашия. Ами, честно казано, не. Защо? Защото западнах на клас с идиоти. От една страна е добре, но... А де визираш ли я в идиотите? Не, има изключение, естествено. Жалко. Ако след 40 години Илито ти каже, че някой от класа е станал домакиня, някой е станал батман, някой е отворил секс-шоп и някой е станал космонавт. Кои са тези хора? Кои са тези хора? За това, който работи в секс-шоп, бих казала, че това ще е Антон. Ако е момиче, домакинята? Домакиня... Сигурно няма да е Борето. Борето виж как идва на мръщата. Няма да е Борето, най-вероятно ще е... Боре мъкни, защото ми правят интервю. Най-вероятно ще е... Адито. А кой ще бъде космонавт? Космонавт? Тотко. Тотко космонавт. Добре, тогава кой ще бъде ватман, ако Тотко е космонавт? Банката. Добре, как би разрушил училището? Бих запалила една цигара. Ти пушиш ли? Не, просто за училището бих го забравила.
се спаля на цигара и бих я пъхнала в бюрото и оттам нататък е. Добре, това е изключително тъп начин да западаш в училището, Наде. Благодарим ти за интервюто. Чакай, кажи някакъв вестен момент. Вестен момент. Всички моменти, в които тъпта Себастиана и Мирела бяха зад нас и не забавляваха. А Себастиана каза, че ти плюва по чиновете, вярно ли? Оле се, въщо убия! И ти имаш много потни мишници и постоянно и миришиш на потни. Артуре, това е нечовешко! Леко грешен, леко верен, леко невъзпитан, до мен така ме кефиш. Леко грешен, леко верен, пипаш и не бяга сега и стъде така. I make hits, not the public. I tell the DJs what to play. Understand? Ladies and gentlemen, the most incredible chase in status. No more idols. Смяташ ли, че това е най-подходящия клас за теб и защо? Добър ден, драги зрители! Говори бъдещата звезда на Холивуд. Нямаме много време, моля се говори. Абсолютно смятам, че гласът, който попаднах, е най-добрия за мен. Защото всички са пълни капаци и много добре се писам по тях. Ей, затова те обичаме. Така, моят въпрос е, какво ще липсва най-много от тя? Артур. Това е ясно, защото им се приготвя задника, ма друго. Да кажа ли или майка ще гледа? Тя майка ще гледа. Кажи бързо, че нямаме много време. Ами, ще ми липсва, да. Не, също. Това ми беше въпроса. Какво най-много ще ти липсва? Ще ми липсват, всички ще ми липсват. Хората беше супер яко, всичките 5 години се изкърпваме всеки час. Беше супер яко. Абсолютно всички хора ще липсват? Не, абсолютно. Не ги казвай, кой, но абсолютно. Не, всъщност всички ще ми липсват, защото сме се задружавали много пъти срещу някой и беше доста... Да? Да. Ако беше учител, щеш ли да преподаваш клас като нашия? Да, абсолютно. Да, а как? Щеш да се справиш? Грубо или? Ами не. Може би нещо като господа Кралева на мен е много добър подход към нас. И какво ще преподаваш? Видях да ви преподавам физкултура. Ох! Това бе. I don't wanna hear another body say you flat. If you ain't ever been on business class on the Emirates, I'm a racket, I'm tennis, I'm Dennis, I'm a menace. Could be Rob Pattinson, I got a lot of red, it's jealous. I'm a mental mint in a can of Dr. Pepper. That tick, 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 boom to you fellas. Tom Ford, brother Martin, my jello. Won't litter if a name ain't Remy or Stella. Got a big back, drink some Mary Poppins umbrella. Could be about to rain on them like London weather. Англик, учияш. Така, първият ти въпрос е какво... кой е най-лошият спомен от класа? Най-лошият е 8-ти клас. С банката нещо се гонихме и той ме хвана за ръцете и ме обърна. Тето се отдави в земята! На главата! Изпаднах на главата, много жестоко. Мразиш ли банда там? Не, чакай да го мрази, няма ми стара се претъпкът мъж. Да, ние много се смеха тогава, помни го, помни го. Се ревеш тогава, аз даже бях разривал. Еми, да, не. Еми, ти като ревеш, нисто с мен. Нисто, никой не е забелязал. Но, много гадно беше. А би ли желал детето ти да учи подобен клас при такива изпълнения? Да, определено. Искаш да го бият в земята? Не, не знам, защото не ми хареса. Да те бият земята ли или коса ти хареса? Коса, коса, съм я тази. Беше много яко, не вярвах, че така ще се допадне. А ако имаш момиче инцидент да прилича на Надето и всички да искат? Ще използвам детството на пояс. Добре.